В истински празник се превърна една инициатива на ръководството на основно училище Петко Рачев Славейков в Карнобат, свързана с екологията. 8 дръвчета от вида Западна туя бяха засети от възпитаниците на школото. Проектът е на стойност 7500 лева и е финансиран от държавното предприятие за управление на дейностите по опазване на околната среда към Екоминистерството. Сумата е отпусната за озеленяването на двора и за построяването на беседка. За всеки клас има предвидено дърво. Дупките са подготвени, за да стане по-експедитивно. И... Какви са дърветата? Дърветата са западна туя. Колко големи стават? Зависи от грижите, които се полагат. Много зависи. Зависи как ще успеем да ги опазим. Училището се намира в ромската махала на Карнобат. След засаждането на дръвчетата, децата дадоха личен пример как трябва да бъдат почистени улиците тук. Знам, трябва да фърлим, да приберем ги на едно място, там, на едно място, как на тръбички, на тръбичките и да фърлим. Те пък децата минат, фърват, тръгват и така. Така не може. Улиците трябва да чисти, да. Чисти да се. Така по-чисто става, като чиста децата. На вас харесва ли ви? Да, харесва. Така по-хубаво чистичко да е. За усърдието си учениците получиха специални награди. Празненството продължи с много музика и танци. Припомняме, че наскоро тук бе открит най-модерният физкултурен салон в града. Изграждането му бе финансирано от община Карнобат. Най-малките възпитаници на училището пък учат в изцяло обновени цветни класни стаи.